За летния сезон са необходими между 150 и 170 хиляди души персонал. Затова от бранша са доволни, че започва програмата за наемане на работници от чужбина. Основно са от Киргизстан, Украина, Молдова и Македония. Там, нали, нашия туризъм миналата година имаше около 25 000 работници, работни места. Работни места и има достатъчно. Нека тази година наистина да продължи облекчения режим за визи на тези работници. Това, което направиха предното правителство в края на мандата си, че те увеличиха мярката от 3 месеца работа и 1 месец почивка в страната, от която са, и ги увеличиха на 9 месеца. Това е много добро, много добро за бизнеса. Според Красимир Иванчев, сезонните хотели могат да закъсат за персонал, тъй като мярката 60 на 40 за запазване на заетостта ще действа само до края на следващия месец. Също това касае и мерката 80 на 20, защото тя върви заедно в комплекс 60 на 40 и призовавам така след изборите, независимо от това, че служебния кабинет има малко правомощия, да направи така, че да бъде продължено. Затова от бранша смятат, че е необходима нова мярка за компенсация на бизнеса. Или някакъв процент от тяхните обороти, или директно на стая, нали, може да бъде компенсацията, но хотелите са в крайно така положение, с безпаричие. Отделно разсрочването на кредитите беше до 31 март, а те първа сезона предстои и те трябва да се заредят своите кухни, естествено неща, които са за ремонт, да ги отремонтират, така да отворят, за да може клиента да е доволен. Така че там наистина нека държавата да помисли как и по какъв начин да бъдат компенсирани. Има и ново изискване за компенсация на пострадали бизнеси за март и април с част от оборота за 2019 година. Това, което не е приятно и се чува, и държа да го кажа, че вече няма да бъдат 20% спад, а трябва да се изисква от фирмите да имат 40% спад, което в крайна сметка е невъзможно. Така че нека служебното правителство да реши как и по какъв начин наистина да компенсира тези месеци. От браншовата асоциация смята, че е крайно необходимо в тази кризисна ситуация да се пуснат чартърните полети. И там на всеки един турист, нали, да се компенсира една седалка. Нашето предложение беше с 35 евро, нали, защото разчитаме на туристи от Украина, от Русия, от Германия. Просто чартърните полети са евтини и могат да се използва този момент. От бранша гледат положително на предложението да се дава ваучер от 50 лева на вакциниран за хотел или ресторант, за да се стимулира имунизацията срещу COVID-19.